Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Слави, и моята съпруга Славка имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме рождения ден на нашата прекрасна дъщеря Мария. Тържеството ни ще се състои на 12.07.2024 година в село Боздоганово пред домът ни от 16 часа. За вас и вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Верея, а вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитровец. Благодарим, очакваме ви!